Дами и господа, шоуто, което превръща мечтите в реалност, продължава. Тази вечер 12 дуета танцуват румба, куикстеп и мюзикъл, а в края на шоуто ще видим и най-красивия и вдъхновяващ танц. Танцът на сбъднатата мечта. 19-годишната Евгения ще танцува окрилена, защото вече успя да помогне на своята сестра. Ние силно се надяваме и останалите 23 мечтатели в това шоу да имат своя танц или своята песен на победата. В интернет на нашия сайт може да подкрепите всеки един от участниците в това шоу. Вие можете да вдъхнете живот на техните мечти. Дами и господа, следващият ни мечтател още с появата си на тази сцена ни накара да повярваме и в невъзможни на пръв поглед неща. Нека си припомним каква беше мечтата на Русица, момичето, което усеща музиката със сърцето си, и нейният партньор Христо Калоферов. Моят свят е свят на пълна тишина. Никога не съм чувала звън на камбана, плач на дете или музика. В семейството ми всички порождения е с увреден слух. Щастлив човек съм. Мисля, че човек или иска да се чувства щастлив, дори да му липсват много неща, или иска да бъде нещастен, дори да има всичко. Щастието е тук, в сърцето. Аз обичам да танцувам. Но винаги съм искала да стана актриса. Искам да подсигуря следването си, защото животът ни е затруднен. Единственото, което ни липсва, са пари. Мисля, че имам това. Тя ме крепи на сцената. Излязох на сцената и усетих вибрациите на аплодисментите много силно. Аз съм твърдо убеден, че не познавам по-силен, по-смел и по-амбициозен човек от нея. Всеки е дошъл тук да се бори за най-важното за себе си нещо, за спасяването на живот, а в случая на Русица да бъде даден шанс за живот. А ако тя не успее да се реализира като един нормален млад човек на 18 години, за нея това означава да се върне в Хасково на 130 лева инвалидна пенсия. Не бих позволил хора с нейния талант, с нейния хъс, с нейната сила да бъдат затривани по подобен начин. Quick step. Baby, let's dance. Тръгвай. Рам-па-рам-па-рам. Ужас. Не знам въобще как ще се справя, защото е много сложно. Ето това ти е позицията за стандарт. Не се шегуваш, кажи. Не се шегувам. Пребираш тази част. И... Рам-па-рам-па-рам-па-рам-па-рам. Няма да сънувам го този quick step, вече съжалявам да се сипам съм. И... Чакай нещо по-удобно ще е. Тук няма да падне. Хората ни харесаха и това много ми помогна. Този танц е много любовен. Ние ставаме едно цяло. И хвасташ пак. И... До сега Христо беше моята музика. Сега той става и моето тяло. Аз мога да бъда нейното ябълково дърво, мога да бъда основният фундамент, който не се движи по сцената, обаче това с тялото ще е трудно. Мисля, че този танц ще ни излезе много солен. Дами и господа, за да сбъднат мечтата си за вас, Quick Step ще танцуват Русица и Христо Калоферов. When I hear a band blowing basses, I can count on losing my cool. Take me where the rhythm is racing. Let me be a dancing fool. Some prefer the Cafe Europa. Sipping Dubonnet on a stool. Me, I get my kicks at the Copa. That's where I'm a dancing fool. I'll show you some moves, smooth as satin, and others they don't teach in school. Now you're talking when the crooner starts into scatting. Just give me a chance and
tuxedo pants and presto! I'm a dancing fool. All right, watch me. I'm a dancing fool. Yeah. Браво! Браво! Христо, Роси, вие бяхте блестящи! Блестящи танцори! Боже мой, колко почитатели, колко цветя! Играхте чудесно! Роси, ти си феноменална! Ти ни накара да повярваме в неща, в които никога не сме вярвали. Браво! Браво! Аплодисменти за Христо и Роси! Аплодисменти! Аз не мога да се представя, сега ще говоря на журито. Това момиче не чува нищо. Представете ли си? Представете ли си, не чува нищо, а как танцува? Браво, браво! Елате! Елате при мен, елате. Сред толкова цветя вие не се виждате, Роси. Госпожо Робева, вие. Сред толкова цветя Роси се превръща в цвете. Наистина бяхте изключителни. Христо беше много по-добре. По-освободен от предишния път. Един доста сложен куикстеп, с много сложни стъпки, завъртания, поддръжки. Не знам още какво да кажа. Роси, просто даваш надежда на много хора, че не си по-различна от нас, че наистина можеш като нас. Госпожо Лолова. Аз мисля, че както се говори, че тя е ощетена, че не чува и не говори, мисля, че и това е предимство. Тя не чува лошите неща, които може да се чуят от Христо. За този танц могат да се кажат единствено само много, много добри неща. А нека сега да видим най-добрите моменти от този великолепен танц. Дами и господа, Росица е от Хасково и живее заедно със своята майка, която също е с увреден слух. Росица танцува изумително, сякаш чува музиката. Тя мечтае да учи актьорско майсторство и излиза на сцената на мечтите, за да осигури необходимите средства за образованието си. Sipping Duvernay on a stool. Me, I get my kicks at the compa. That's where I'm a dancing fool. I'll show you some moves, smooth as sand. Прекрасно си! Чудесна! Чудесна беше! Искам да ти кажа, че не мога да повярвам, че не чуваш. Наистина такава енергия имаш, такова излъчване. Сигурно много те зарежда. Абсолютно, ако не е тя, аз просто няма как да танцувам така. Нека да видим сега какви са оценките на журито. Уважаемо жури, моля за вашите оценки. Нешка Робева. 9. Васил Найденов. 10! Татяна Лолова. Супер! Супер! Оценките доказаха, че танца ви е в кръвта. Просто сте прекрасни. Пожелавам ви успех и сега да видим каква е мечтата и каква ще е следващото вдъхновение, което ще... Извинявайте, ама просто... Аз толкова се развълнувах. Започвам от начало. Момент. Значи, надявам се да видим каква е следващата мечта и вдъхновението, което е вдъхнало вдъхновение за следващото изпълнение за вдъхновение.